Свинско вретено с гъби и кашкавал. Необходими продукти. 4 броя вратни свински пържоли. 1 брой лук. 5 броя гъби. Сол. Черен пипер. Риган. Половин кутийка бира. 1 бучка краве масло. Кашкавал за поръсване. Начин на приготвяне. Измийте вратните пържоли и ги начукайте на тънко с дървено чукче. В тиган сложете малко мазнина и запържете гъбите, предварително обелени и нарязани на филийки до златисто. Добавете лука, нарязан на дребно, и пържете до карамелизиране. Пържолите поръсете с сол, черен пипер и ригана. Сложете малко от плънката и завийте на руло. Подредете в тавичка за печене. Налейте бирата и нарежете кравето масло. Завийте тавичката плътно с алуминиево фолио. Печете в загрята фурна на 180 градуса 2 часа. След това махнете фолиото. Поръсете всяко свинско вретено с кашкавал и върнете във фурната за около 10 минути или до запичане на кашкавала. Извадете, оставете свинското вретено с гъби и кашкавал леко да се охлади и сервирайте. Да ви е вкусно!